Скъпи жители на община Сомоваре, добър вечер! За мен е изключително голяма отговорност и чест да застана начело и да бъда част от този силен отбор на Движение за права и свободи в община Сомоваре и да застана начало на този силен отбор на ДПС Сомоваре. Този силен отбор от съветници представлява всеки един от вас. Този отбор от кандидати за съветници познава всеки един проблем на местно ниво. Този отбор е представен от хора, които са се доказали в своята професионална сфера и съм убеден, че след като бъдат избрани, ще направят всичко възможно тази амбициозна програма на кандидата на ДПС, след като бъде избран за кмет на община Сомоваре, да бъде реализирана.